Супер. И слайдовете се виждат. Ами, здравейте на всички. Стари приятели и тези, които са на Open Fest за първи път. Надявам се тази годишното издание на конференцията да ви е харесало, понеже то ще приключи съвсем скоро. И, нали, първо искам да изкажа специални благодарности на всички вас, че направихте събитието отново приятно, весело, полезно, надявам се. И бяхме заедно с вас тези два дни. Искам да благодаря на спонсорите на събитието, без които Open Fest нямаше да е възможен. Storpool Storage, Suse, така и не се научих да казвам, да произнасям правилно името на компанията. Hello Diagnostics. SiteGround. Uber. Merkel. SAP Labs България. Hacksoft. DataArt. Telebit Pro, VMware, Banafo, DevCraft и Chaos Group. Както искам да благодаря също на нашите партньори, Bullstream, Pure Water, чиято филтрирана вода беше налична тук през двата дни на конференцията, и NeatLab, медийния ни партньор DevBG, Learn8, KS Kubernetes, ClearAir, Linux Professional Institute и Kokitchen. Така, важно, ще има автор парти. Входът за автор партито е със и такива гривнички. След 17.30, след 20 часа, т.е. след 8 часа, входът е с такива гривнички в бар Singles, до НДК, булевард България, 1. Така и преди да стигнем до година. Автор парти спонсорът на Open Fest е Storpool Storage и те са подготвили томбола с награди. Ще покана Владимир и Николай да се качат при мен. Добре. Да хвана аз това евентуално. Или... Като тръгнат да свършват нещата и става малко тъжно, за да не е много тъжно, решихме да дадем няколко неща на спомен, пък да продължим хората. Благодарим на всички, които минаха през нашия щанд и се регистрираха. И сега да видим кои са късметлиите. Първо голямата награда, за да може всички, които са се регистрирали, да участват в нея. Човека, който взима това прекрасно киче, е Иванина Дармонска. Иванина в залата ли? Дай да си я получи. Няма е чудесно, но ние имаме мейла, координатите и ще я изпратим, така че тази награда за момента оставаме тук. А каква е наградата? Наградата е Raspberry Pi Kit за количка, която може да се програмираш, да обикаля, да прави разни неща, дори може да се научиш да ти носи кафе.
Така, и освен това, имаме още три награди. Пак за хората, които са регистрирали. Тук условието обаче е, че ще ги дадем само ако човека е в залата. Така че ще теглим имена, докато не излезат тримата късметли на сцената да си ги вземат. Чудесно. И втория печеливш е Петя Канчева. Аз го прочетах. Правилно? Канчева, да. Петя в залата ли? Жалко за Петя. Следващия. Делян Даскалов. Деляне. Добре, чудесно, дава шанс на следващия. Димитър Захариев. Имаме ли? Него ще го изчакаме и продължаваме там. Тича ли? Да тича бързо, че тече времето. Давай. Това от тук. Давай, човек, за малко да изпуснеш. Следващия. Росен Георгиев. Росен е. Добре. Няма Росен. Следващия. Теодора Стефанова. Теодора? Няма. Чудесно, дава шанс на следващия. Какви добри хора. Трима човека има зала. Мариела Попчева. Къде сте, хора? Климент Христов. Детелина Витанова. Я пробвай да. Григор Добрев. Добре. Така има напрежение. Само да не свършат лищитата. Преди наградите. Илия Кръстев. Чудесно. Пет опита, добре. Все ще излезе. Имаме. Елица Трифонова. Няма Елица. Стоян Стойков. Галя Николова. Все по-обезкуражаващо. Константин Боев. Заповядай. Сега да за колко време и последния ще го намерим. На пафта бъдето. Габриела Гълъбова. Мартин Божилов. Браво! Това е? Аз само не разбрах, при условие, че на никой не му искам лична карта, как... Две секунди по-късно някой не стана да каже аз съм. Ами, добре, това е от нас. Благодаря много. Уважаваме нататък. Да проверим. Ами, останалите спонсори, надявам се, са организирали интересни игри с всички посетители. Ще се радваме да ни дадете обратна връзка за събитието, на какво ви е харесало, какво не е, на info@openfest.org. За до година
Следете сайта, следете социалните мрежи и другите информационни канали. Все още не можем да кажем нищо. И благодарим отново на всички, които сте тук. И искам да поканя при мен екипа от доброволци, без който OpenFest нямаше да се случи. Всички с червени тениски. Всъщност, отпред пред сцената. Чакай. Ha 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 ha!